Аз съм доволен от първенството. Започнах ми така по-колебливо. Имаше момент, в който отборите от лигата бяха се позагубили малко. Но втората част беше доста качествена. И аз съм доволен, че завършихме сезона, плейофната серия. И преди това няма хвърлена бутилка. Което е важно, защото имаше такива сигнали, успяхме да си свършим работата заедно с клубовете. Така че стана добър сезон. Какъв е въпросът? Въпросът е дали ще може да продължим интригата. Дали ще има такова интересно първенство, защото е ясно, че след като има равностойни отбори, до последния момент нищо не се знае. Аз се надявам следващия сезон да бъде също толкова интересен. Говорим за национален отбор. Ще бъде ли подновен договорът на Любомир Минчев? Говоря с Любомир Минчев на тая тема. Говоря с него на тая тема. Се надявам да имаме позитивен резултат. Имате ли желание и вие, и от негова страна? Аз имам желание. Ако питате мен, аз имам желание. Така че и от моя страна. Аз лично имам желание. Това е неговия отговор. И ми говорим си, да, разговаряме. Да се надявам. Други опции има ли за национален сектор? Не сме ли си друга опция за сега? Ако откажеш, тогава ще има опции. Преди да малко той каза да питаме федерацията. Питаме федерацията. Казвам точно, нали? Аз нямам друга опция лично. Нали, може би, ще видим. Това е. На изборът. Ами трябва да стане тук до края на месеца, трябва да го измислим. Колко е реално да мечтаем за класиране за европейско първенство, сега това ще бъде главната цел? Сега, реално, аз си мечтая да няма контузани, да няма отсъстващи, защото като са всичките и показваме нашето лице, това, което искаме да бъдем, и такива, каквито се харесваме на хората. И това е важно. Да почнем една две контузии на главен пост гард, и като ми никога не пуснат един или двама състезатели от Евролигата, и тогава вече не сме същи отбори, започвам аз много да страдам. Нали, идеите ни, че искаме, вярно е, аз много искам. И съм сигурен, че успеем, ако имаме пълен отбор. Заслужен шампион ли е Балкан през този сезон? Изненада ли ви нещо в финалната серия? Как му питаш, дали е заслужен? След като са спечели първенството, всичко е заслужено, защото въпросът предполага, че, нали, всеки, който до сега е спечелил първенството, е било заслужено. Дълъг маратон, напрегнати мачове, пълни зали, коректна публика, което за мен също е важно, и феновите да се държат и от двете страни, и от двете страни да бъдат коректни. Така че, браво на Балкан!